Здравейте, потребители на VBOX 7 и YouTube. Аз съм Мишо ВГ. И тук е Гаст Фарм. Да, наскоро нещо ми се бърна в стария профил и сега съм с нов. Ние сега играем Текит, между другото. И сега съм му пратил му да държа още... Солар панели. Да, още 5 толкова. Аз имам 3 Ти ми дължиш общо 10. Не, 10 са. Не име Гаст Фарм. Да. Играем или зомбийски кино. Браво, виж, има скелет на това. Ау, ма какво биете, бе? Ау, пенсионер, али. Той... Ние бихме власти, дето играхме зомбийски кино. И така, приятели, тия скелети. Просто да се знае, това не е някакъв частен сервер, това си е PvP, Pure сервер. Два скелета се трипат, виж ги. Не, оцели ме мен епек. Това беше епек. Оцели ме мене. Оцели зомбито. Ай, човек, този скелет е епек нуба на стрелите. Тръгвай, зомби. Омага, брат, си бъл зомбито не мръдна. Не, твой ти пак си бърнал меча, така че си мръдни меча. То с мече такова, понякога се бъгва. Което доста... Ами, да знаете, приятели, този епизод ще е кратък, защото като снимам и ми дава на 10 минути. Трябва да се регистрирам, но аз не гледам намеря това нещо. Бе. Не, трябва да качиш първо няколко клипа, да приемеш и после да получиш гледания и тогава ще пише в Google, че в Gmail ти ще пратят съобщение, че мога да снимаш повече. Да, моя чанъл... И... Значи, само моя чанъл ще помоля го сложиш отдолу като линк и вижте го, там погледнете, ако имате време, ако не. Ако не ви мързи и искате да видите малко повече геймплей на CS, Текит и някакви още такива, ти си ми дал общо 5. Стига си ти. Поне 9 ми дай, айде. Значи още 4 трябва да правя. Да. Добре. Ще е такова, само... И да знаете, приятели, ние с Гаст Фарм ще снимаме много различни интрота игри. Интрота няма да снимаме. Защото интро, нали знаеш какво е, човек? Интро е като моето отпреде клип. Да, ако искате да... Ако искате да видите някои много забавни клипове или един много хубав мой дъбстеп, посетете моя канал, правя всякакви клипове. Сложил съм един нов клип, където като сложите коментар на някой играч, искате да играя или да снимам, ще... Ние с Гаст Фарм ще заснимаме, ще качим клипът. Да, до някъде. И да. Между другото може да качим на епизод на Crysis 1. Да, аз почвам да снимам и на Crysis 2, ще вземам Crysis 3. Един ме помоли в Gmail да я снимам на нея. И... Мисля зомби. Пратили, мислим с това да завършим нашия епизод. Може да се показва нещо, но... Само да кажа едно нещо. Ако искате да видите един до някъде супер развит свят и искате да го даунлоуднете на Текит, ще посетете моя канал и там чанъл и погледнете го, ако ви харесва света, има ядрен реактор и всичко. И това ще е. Това беше от нас, приятели, до следващия.